На блато ли съм, на море ли съм, ако се размири са тук. Майка ти, мишка, и тук ли дойде? Пак комши покрай мене. Кой ва пуска тук аз, бе, брат? Бакуци. Аз дойдох да скием дупи, цица нещо. Пички-мички. Дай го отбирата. Скила е тая, бе. Кърченца като на газела. Толкова са космати. Ей, ще скъсам, ма. Та си ма късмет, че съм неразположен. Иначе такива каи си ще играя. Ще и се вземе акъла. Плуе, мой Томич, плуе. Да, вари да търсиш Леонардо Ди Каприо на дъното на морето. Айде. Ало, господине. Кажи. Ти са плаща, бе, човек. Ко? Чадърчето. Аз съм чадър, бе. Аре, дърпа, бе. Аре, бе, човек, не ме изнервай, ще станеш, направо не знам, ей. Не ме занимай с глупости. Поредната мишка, дето се опитва да ми наруши спокойствието. Дойдох на почивка, гледай какво стана, брат. Не съм върху себе си. Гледай, бе, тая, бе, брат. Гледай. Ало, принцесо. Що принцесо? Що си като кифла с кайма в главата? Нещо за пиене да ви предложа. Не. Аз имам биричка от къщи. Може ли за малко, извиняй? Да, кажете. Само да те огледам. Ай. Да остане бирата да им плащам. Ало, и битка не щете ли да ви направя? Да не съм дошъл да харча пари. Аз съм дошъл на кабаком, на крусарето, опъвам си краката, човек. Обхват няма, не ме търсете. Сега за мен интересно. За кой ми ти кажа кавал, нали знаеш, че няма минути, бе? Много просто се. Баците шака. Сега нямам да я набера и да извънна на тъз даже. Ама нищо. Важното е, че има тук готини жени. Тъс от заре скиеш ли? 2 пъти. Ама тя не знае. Съблекаването. Докато си сменях плувките. Изобщо тук много мацки съм оправил. Той Черно море почти цялото е мое. Бам се майката от жега. Направо съм се изплатил като Веско Маринов на концерт. Ако тури един водомер под мишницата, направо ще изгори. Пак ли вие, бе, госпожо? Ама колко пъти да се разправяме? Какво се разправяш, бе, простак? Ало, на кой говориш ти, ма? Ако още един път ми ще открия ловния сезон с тебе. Нищо, че съм дошъл тук, само моржове на плажа. Че аз тези стюли не мога да си гледам вкъщи на Animal Planet, бе, човек. Никой не иска ма занимава с глупости. Аз тебе цял ден ли ще слушам, бе? Какво правиш ти, ма? Ай, майго, ти от тук, бе. Работим ли? Искаш да си батка? И как ще си батка, като нямаш фанелката на батката? Миша кожичка, човек, миша вълничка. Тук мишчица, там мишчица. Кой каш? Ския са, Кака е скандал, ама батката не е върху себе си. Маро, ще та газя, ей. Май та справя, да не се обиди сега. Важното е да си готин. Ако искаш да я поръчаш, ще пишеш, те ще обяснят. Стига са ли гъби? Бе, чай, ай.